Онези дни вече са по-хубави. С грандиозно шоу L'Oréal Professional представи колекция боядисване есен-зима 2008-2009. Невероятният спектакъл на фризьорите сътрудници на L'Oréal Professional разкри пред честотите гости и представители на бранша най-новите техники и тенденции при прическите, едно модерно, дръзко и динамично шоу в ритъма на забързания град с неговите тайни, изкушения и удоволствия. Участие в представянето на новата дивизия професионални продукти на L'Oréal Professional взеха известните коафьори Милена Найденова, Красимира Савотинова, Васил Атанасов и Калин Куцинов. Специален гост на събитието бе Летисия Генаул, фризьор-посланник на L'Oréal Professional, чието световно известно шоу Thriller демонстрира водещите тенденции в фризьорското изкуство. Над 80 фризьори от цялата страна участваха в фотоконкурса на L'Oréal Professional, който има за цел да покаже тяхната интерпретация на новите тенденции в фризьорството.